Ето, хайде. Мук, мук, малък мук, хей, мук, малък мук, уж си старец, а си малък, колкото кокоши залък. Хайде пак, хайде. Мук, мук, малък мук, хей, мук, малък мук, уж си старец, а си малък, колкото кокоши залък. И каква е тази тиква над стената? Това е миличък на мук челмата. Я гледай, с чехлите си как скрибуца. Ще го замеря ето с тази буца. Оп! Баща ти! Олеле, сега какво ще стане? Той ще ме накаже. Аз изчезвам! Май ще има бой! Къде отиваш? Тук стой! Видях, че нагробяваш тук съседа ни. Добрият кротък мук. Ох! Това е срамно и нечестно дело. Едно дете, възпитано и смело, не се държи така със стар човек, а трябва винаги да е нащрек, за да протегне своята ръчица на хром старик и немощна старица. А ти? Ох! Позор! Но, татко... Срам за детската ти чест. Ох, не исках. Сега, да разбереш по-ясно, че си постъпил срамно и ужасно, ще ти разкажа как е преживял живота си то старец побелял. Добрият стар баща на малкия Мукра, така се казва Мук, в този дом умря. Така се случи, че внезапно се помина и в града дойде един жесток роднина и предяви в съда за къщата права. Изгони той сина наскоро след това и Мук потегли сам в несръчната си младост да търси по света и хляб, и дом, и радост. Три пъти вече слънцето изгрява. 3 нощи спя на полската морава, а няма нито село, нито град. Какво се вижда там? Най-сетне кули. Навярно град голям зад тях се тули. И колко минарета, как блестят. Напред. Остава още малко път. Градът е хубав и богат изглежда. Да, само тук е моята надежда. Но странно, що за хора в този град? Умирам от умора и от глад, а никой вкъщи не ме кани. Да ми даде подслон, да ме нахрани. Каня всички, тичайте у нас, че сладка каша съм сварила аз. Сложих вече всичко на софрата. Приборите, каните, блюдата. Заповядайте, съседи мили. Заповядайте, съседи мили.
Заповядайте, съседи мили, яще славно, до последни сили. Дали да вляза в тая чудна къща? Старицата към всички се обръща. Ти кой си? И защо си влязал тук? Наричат ме в града Никея Мук и влязох тук по твоята покана с гореща кашица да се нахраня. Странник си, юначе. Затова и не знаеш къщните ми обичаи. Обяд за котките си готвя аз. Но каня гости честичко у нас, да си похапнат с моите писанки. О, моля те за мъничка останки, коричка или пък черпак ориз. От глад треперя вече като лист и ще умра на пътя от умора. Добре, щом не познаваш други хора, бъди ми гост и похапни сега. И ще те взема вкъщи за слуга. Ако желаеш да печелиш с вярност и честен труд, Приемам с благодарност. сега, момченце, слушай звук по звук какво е нужно да се прави тук. Ще вчесваш сутрин котките ми с гребен. И още малко труд ще е потребен да ги намазваш с масло благовонно. На обед, както тук е законно, ще им поднасяш сготвените каши. А през нощта, понеже шум ги плаши, ще бдиш на щрек до тяхната постеля през всички делници и в неделя. Ще получаваш заедно с храната по 20 жълтици за заплата. Щом само с този труд съм задължен, съгласен съм. Разчитайте на мен. Тук няма да ми има 2-3 часа. Раздигай бързо мъничката маса и почисти грижливо всеки съд. Излъскай всичко, както е редът, навсякъде и в спалнята накрая. Не дей да влизаш само в тази стая. И запомни добре, през този праг до днес не е пристъпил чужди крак. И знай, че всяко любопитство мразя. Поставям пред вратата тази ваза. Сине пес. Ето го и новият слуга. Къде лежиш и хъркаш до сега? Добрата господарка ме остави. Тук аз нареждам кой какво да прави. Къде е гребена? Но аз разбрах, че само сутрин. Плаче за пердах. Добре, ще взема гребена веднага. Ще го накарам малко да побягам. Ще ви платиш сега, чуже проклято. Чакай да го драсна по лицето. Ще бягаш, глупак такъв. Пуснете ме! Аз искам да изляза! Той изтроши алмазената ваза. Жив старата, сега ще го дере. Мяу! Спалнята веднага. А аз си мислех днес, че съм щастлив. Наивен си, уви, много доверчив. Но аз ще те спася от тази злополука. По-бързо отвори и влез веднага за тази тежка таинствена врата. Зад нея има хиляди неща. Но ти обуй обувките зад прага. Вземи в ръка и малката тояга, която
до тях и се върни пак тук. Но бързай! Помни, че тези вещи са вълшебни и ще ти бъдат цял живот потребни. С чехлите, щом триш се завъртиш, където искаш, там ще полетиш. Тояшката почуква триш, когато под нея има закопано злато. Завъртай се сега и полети. Благодаря! Спасител си ми ти! Благодаря ти! С Богом! Литвай вече, Мук! С Богом! Бързай, бягай надалече! Наистина, какво нечуто чудо! Летя от вятъра дори по-лудо. Летя, летя, летя във висините, високо по-високо от орлите. Над хиляди крачета и села, на чехлите с магичните крила. Летя, летя, летя във висините, високо, високо, по-високо от орлите. А как ще спра? Уви, не питах даже. И кучето забрави да ми каже. Защо ми бяха чехлите проклети? Стой! Стига вече! Спрете, чехли! Спрете! Открих най-сетне свойството им тайно и мое пространството безкрайно! Градът е по-голям и по-красив, дано да бъда тука по-щастлив. Хора, който е с уши и ум да слуша, разгласяваме, че цар Мингуша иска още днеска да намери верни бързоноги куриери. Всички сериозни кандидати да пристигнат в царските палати, за да се надбягват край стените. Службите ще вземат първенците. Прекрасно! Ето работа за мен! С чехлите съм щедро надарен! Какво желаеш? Да говоря с царя. С кого ще има чест да разговаря? Желая бързоходец да му стана. Виж ти, ум имаш ли в главата? Огледай си по-хубаво крачката. Но аз съм уверявам ви с ума си. Но, мъничко, крачката ти са къси. Главата си пред всеки го залагам, че всички бързоходци ще надбягам. Млъкнете, стражи! Право е, момчето! Ще се надбягва, както е прието. В града ни всички граждани се тачат, да се нахрани и наспи бегачът. Води го! След пладне
двореца смях и веселба ще падне. Пристига царя с дворцовата свита, принц Шито и принцеса Мигошита. Царю, тъй както беше наредено от ваша светлост и оповестено, на целия народ с бърза вест, наредбата ви има отзвук днес. Дошли са тук двама кандидати, несъразмерни, малко чудновати, но все пак тук са. Вие като жрец съдете кой ще бъде първенец. Пуснете бързоходците при мен. Мук! Владетелю, Мук, ваш слуга смирен. Ян Стрелата! Владетелю велики, Ян Стрелата, с 2 дипломи и 2 сертификата. Обръщам се с една молба към вас. С джудже е срамно да се боря аз и моля... Правилата ни са точни и състезанието ще започне. Принцесата ще подаде сигнал, като размаха своя бял вуал. Велможо, заведи ги по местата. Хей, малкия! Ще ти тежи чалмата? Готови? 1, 2, 3! Хей, давай бързоходецо на 5! Заложил съм за теб една жълтица! Давай, Мук! Ах, невероятно! Сякаш че е птица! Надмина Ян Стрелата и хвърчи! Да не повярваш на своите очи. Но вижте, Мук пристигна вече, а другият е толкова далече. Браво! Браво, Мук! Браво! Браво, мой момче! Да дойде победителят при мен. Велики царю, сторих само част от малкото, което мога аз. Вземете ме за бързоходец, моля. Та точно той е царската ми воля. Ще бъдеш ти мой личен пощальон, довереник и стълб на моя трон. Владетелю, бъди благословен. На царски пир вървете подир мен.
Напразно е щастлив наивникът. Не знае той, уви, не е и чул дори, че царските дворци и долните интриги не носят щастие и радост на онези, които ще седят на царските трапези. Мук, 3 писма за днес те чакат, но секретни. Предай ги по адрес и с мерки съответни. И 3 с печат и с восък залепени. Едното за Багдад, а 2 за Анкени. Да, царю, още днес ще ги предам аз лично на точния адрес. Прекрасно, Мук. Отлично. На добър път и бди. Ще пазя пълна тайна. Като стрела лети. И с бързина безкрайна извършва всичко той. Да, така изглежда. И миг не знай покой. Да, някак я нарежда. Готвачът Ахоли да дойде за минута. Готвачът Ахоли да дойде за минута. Какво ще наредите, господарю? Веднага заколи най-крехката кошута и приготви обяд за 2 дузини хора. Поканих виден свят за лична среща в двора. Мук може за беда по път да се забави. За него 2 блюда обяд да се остави. Разбираш ли, приятелю мой стари, споделям с теб, защото сме другари. Роден съм сред стените на палата и съхранявам цял живот хазната, а някакво джудже за 2 недели успя цял двор и царя да спечели, и всички тук вратите му отварят. В двореца Мук сега е господарят. За него царят ядене поръчва, за него пази и отдална бъчва. А Ахоли, готвач от детство тук, не струва нищо. Кокъл за буклука. Да не стоим така, да сторим нещо. Но трябва да се пипа много вещо. Ще трябва търпеливо да се дебне. Лъжи и хитрини ще са потребни. Шт! Лък! Пристига важната особа. Излизам. Шт! Нито дума. И пред гроба. О, блъснахте ме. Джудже, човек не може да го види. С какво заслужих тежките обиди? На ваше място друг ще се оплаче. Не зная. Може би. Аз не обаче. Излизам и в хазната съм за малко. Не знам защо с мен лошо се държат. Почитам ги, дори им правя път. Те тачат този, който има злато и харчи и разплаща се богато. Охо, цял час остава до обяд. Ще ида в градината на хлад. Стой! Стой! Тояшката ме тегли тук. Да, ето тук тя 3 пъти почука. По тази плоча има нещо. Ще полудея! Колко вещи дивни! Пари, гердани, пръстени и гривни. Ето тук и някаква хартия. Но край отново всичко ще зария.
Добре. Да, вече ще ме тачат велможата, ковчежникът, готвачът. Поклон пред вас, приятелю Архас. За ценна помощ ще ви моля аз. Каква е тази гривна, извинете? На китката ви мигом ще засвети, щом вие прочетете знак по знак написаното тук. Да, друже драг, заклевам се, че с радост ще го сторя. Къде намерихте това? На двора. Къде по-точно? Дворът е широк. Ей тук, до мраморния водоскок. Излага. Колко хитро ме изпитва. Това е древна песенна молитва. Ще я предам на стария Акин, той ще я разчете. Един рубин от мене ще получи за награда, но гривната посан на вас се пада. Вземете я от мен. Благодаря, но нямам аз с какво да ви даря. Но моля ви, това е искрен дар. О, по-щедър сте и от самия цар. Простете, закъснявам за обяда. Най-сетне, сгоден случай ми се пада. Нещастникът, да бе изучен и възпитан, не би ни миг желал да бъде той почитан за злато и пари, за пръстени и гривни. Не би кроил такива планове наивни, а би се завъртял 3 пъти на петите и би се разделил завинаги с дворците. Ще рита той с въжето на врата. Но първо надписа да прочета. Коварен враг нахлус войската си в страната. Пред страшната беда зарових тук в земята голяма част пари, елмази и ахати. Цар Сади. Открил богатството на цар Сади. За него казват нашите деди, че паднал в боя, без да може даже и на сина си тайната да каже. Мук ще даде богатството на царя. Ала коварно аз ще го предваря. Но най-напред от царската хазна ще сложа чисто злато на страна. А после ще доложа, че джуджето краде оттам и... Хайде на въжето! Пристигаме със странни новини. Мук има злато цели планини. Така ли? Пръстен днес ми подари. На мене цяла шепа с пари. Откъде ги взема той момче? Не знам. Фалшиви сигурно сече. Измъква ги от царя с лъжи. Краде хазната той, така кажи. Днес царя ще говоря насаме, а вие нито дума тук-таме. Ще следваме разумния съвет. Прекрасно! Всичко за сега е вред.
В хазната ще се мушна на часа и 2 торби пари ще изнеса. Поклон и много дни, честити царю. Изглеждаш тъжен. Верно, господарю. Архас скърби, че той, ковчежник стар, загуби милостта на своя цар. Какво говориш? Та ние не сме хора, откакто бързоходецът е в двора. Отрупваш го с злато и пари, с натъпкан джоб той харчи и дари. А нас, нещастните подвластни, верни, навсякъде кори, оплюва черни. Аз, това са подли клевети. И странното е, че ги вярваш ти. Пилее цели планини от злато, краде наверно ловка от хазната. Объркахте ми с приказки главата. Но истината ще се разбере. Архас, следете го навред добре. Кълна се, че джуджето е мошенник. Какъвто и да е, крадец, изменник, ако намерим факти за това, ще заплати със своята глава. И царят влезе лесничко в капана. Сега е ред джудженцето да хвана на мястото на скритото имане. Останалото, то само ще стане. Раздадох и последната жълтица. Не ми остана пукната парица и трябва пак да си натъпча джоба. Сега е време. Здрач по тайна доба и няма жив човек на двора. Стой! Стой! На помощ! Стража! Тук войници насам! Крадец! Ще криеш царските жълтици! Насам! Защо разбуждате двореца? Вържете здраво най-напред крадеца. Заравяше тук злато от хазната. Лъжа! Изравях злато от земята! Какво? Изравих днеска тази делва! Млъкни, подлец! И зъпне да я обелва. Защо крещите? Враг ли ни напада? Следях го, както ми се заповяда. Той крадешком излезе от хазната и се опита да зарови тук, в земята, откраднатите ценности и злато. Лъжа! Нахвърли се на мен, когато изравях тук заровено имане! Измислици изкусно изковани. Свидетел е велможата ви, царю. Наистина, велики господарю. За този срам ще ми платиш с главата. Вържете го по-здраво за стеблата. Невинен съм! Кълна се в небесата! Върнете пак богатството в хазната. А сутринта ще имаме възможност да заплатим за тази осторожност. А аз, глупакът, мислех, че с пари ще имам всичко. И другар дори. Ако разкажа с искреност юнашка за чехлите и чудната тояшка, веднага царят ще ги прибере. Но жив без тях е много по-добре, отколкото обесен с тях безславно. Ще поговоря с царя незабавно. Стража! Чувате ли, стража? Защо крещиш? Желая да разкажа на царя лично някои неща.
Какво? Да го тревожим през нощта? Той няма да се разгневи. Нещата са важни за царя и страната. Почакай. Царят ще ви награди. Ей ти, на стража остани и зорко бди. Слушам. Дали ще пожелае цар Мингуша слугата си минутка да изслуша? На клеветата се подаде той. Пристига царят с нощния конвой. Ще те изслушам за последен път. За малко всички да се отстранят. Тояшката ми е вълшебна. С нея открих парите в пустата алея. Безсрамен клетнико. Ти продължаваш владетелят си пак да заблуждаваш, наместо да измолиш милостта му. Велики царю, разреши ми само да ти докажа всичко аз самия. Дай малко злато някъде да скрият, а аз с тояшката си ще посоча къде е. Под дърво, под зид, под плоча. Добре, но лъжеш ли ме? За поука, преди смъртта си ще висиш на кука. Велможо, стражи, приближете вече. Вкопайте в парка някъде далече короната, но свещина такава, че нищо мястото да не издава. Щом свършите, веднага се върнете. Но мястото и двамата помнете. Ще видим всички само след минута, дали стояшката си прословута ще ми намериш златната корона. Успееш ли? Кълна се честно в трона, че си спасен. Готово, господарю. Върви и сам търси. Велики царю, но как те и сам? Защо така го пусна? Ще разплетем една интрига гнусна. Сега ще видим кой краде хазната. Ковчежникът Архас или слугата. Царю, донесох твоята корона. Намерих я под стълба на балкона. Това са чудеса на чудесата. Магьоснике, залагам си главата. Велможо, здраво пак го оковете. Но как, царю? Нали ми се заклети? Архас хванете, дръжте го по стража. На тебе, Мук, направо ще ти кажа. Ще постоиш завързан на студено, докато не ми кажеш откровено за тайната на твоето бързоходство. Да. Тези стари чехли е въпросът. Обуеш ли ги, те сами те носят. Я дай. Ще проверя веднага. Мук! Мук! Гледай! Бягам! Бягам, Мук! Бягам! Мук! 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 Спри ги, Мук! Спри ги! Спри ги, че умирам! Спри ги, Мук! Спри ги, Мук! Спри ги! Спри ги! На помощ, стражи! На помощ, ще загивам! На помощ! Загивам! Заклех се невредим да те оставя, но вън, далеч, далеч от моята държава. Тояшката и чехлите вземете и в моята хазна ги отнесете. А него вън и да го няма тука.
И нека Мук сега да извлече поука, че блясък и сребро са нищо в този свят, че бедният не е щастлив дори и в палат. Без чехлите едвам секрета. Ах, няма край бедняшката несрета, навсякъде неправди и коварство. Излязох от това омразно царство. Какви смокини зрели само има! Ох, както огладнях, ще ям за 3. Оле, носът ми до брадата. Ами ушите! Ужас! На чалмата магаришки по-дълги от лакът. Уви, навред нещастия ме чакат. Наистина дърветата са щедри, но ето тук смокини дваж по-едри. Няма ги. Да, и носът го няма. Аха, разбрах. Смокините едните разрастват носовете и ушите, а другите лекуват от бедата. Да, усмихна ми се пак съдбата. Знам този път добре какво да сторя. Достатъчно набрах. Сега към двора. Там аз на продавач ще се престоря. Велики царю, за да бъдем точни, ще наредиш ли обеда да почне? Да. Всичко днес е много апетитно. Петлите бройте есен. Любопитно. Готвачо мой любим, изглеждаш весел. Да, гледайте какво съм ви донесъл. Смокини. Продаде ми ги някакъв син дядка. Какви са само? Таз, каква е сладка? Как са зрели, сочни. Ароматни. Ах, Ахули, ръцете ти са златни. Явиш. Защо се взираш мен така изплашен? Но, мили татко, ти си просто страшен. Я вижте, Хули! Какви ушища! Ще умра от смях! Какви носища! На помощ, стража! Велможо, нареди на глашатая да разгласи в града, че царят дири лечители, знахари и факири. Как ще се появя така в Багдад? Ти споплашиш там и стари млад. Братко! Сестро! Принце, пред вратата чака знахар. Да влезе. Но той е цяла сврака. Да влезе, казах, още този миг. Поклон пред светлия ви лик. Надсмива се над мен? Какво? Без никакви поклони и без речи. Виж болестта ни и кажи сега, лек знаеш ли? Покорен ваш слуга, знам, принце, лекът е този. Ето. Смокиня? Да, кълнави се в небето. Изчезнаха. Велики небеса, не вярвах до сега на чудеса. Знахарю, дайте и на мен една. Заповядайте, принцесо. Виж, изчезнаха ушите. Да известим веднага царя, братко. Велики царю! Татко! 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 Деца, защо крещите? Има
цяр. Да, татко. Ето този стар знахар ни изцири. Дарете го богато. Да, ще го наградя с пари и злато, но трябва той и мен да изцери. Да, царю, в миг ще бъдеш изцерен, но първо сам ще избера награда, каквато за лекарството се пада. Съгласен съм. В хазната да вървим и там на място ще се спазарим. Какво ли ще си избере знахарят? Каквото и да е. Хитрец е царят. Накрая ще го изиграе той. Мук! Той е. С чехлите и малката тояга. Я гледай. Бяга! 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 С Богом, царю! Стой! Стой! Не! Остани с ушите си огромни! Та всеки лош човек за мук да си припомни! Разбра ли всичко, сине? Да, татко. И когато Мук край мен премине, ниско ще се поклоня и искрено ще му се извиня. Летя, летя, летя в висините, високо по-високо от орлите. Над хиляди градчета и села, на чехлите с магичните крила. Летя, летя, летя във висините, високо, високо, по-високо от орлите. Науката нататък повелява, че всеки трябва да се уважава. От нас, от вас, от всички тук и не забравяйте добрият Мук.